Здравей на теб, която си се включила вече в 5-дневното предизвикателство за отличен режим на твоето дете. Днес в първи ден ще обсъдим две неща. Най-вече реалистичните очаквания, които трябва да имаш за старта и съответно условията за сън. И понеже знае колко е ценно твоето време, веднага преминавам към по темата. По отношение на реалистичните очаквания, какво е важно тук да знаеш? От какво зависи добрия сън, добрия режим и въобще лесното преспиване на детето? На първо място, здравословното състояние. Дали детето е напълно здраво, дали има някакви дефицити, които под някаква форма водят до невъзможност детето да си издържа будуването. Тук имам предвид лек дефицит на желязо или направо пък желязо дефицит на анемия. Имам предвид също колики, които знаете как лошо се отразяват. Имам предвид също рефлукс, който е една такава причина, която няма как да я игнорираме. Като разбира се и за коликите и за рефлукса има лекарствени средства, които след консултация биха могли да бъдат изписани и приемани, но това го препоръчвам само в наистина тежките състояния. Също, ако детето има някакви кожни проблеми, първи симптоми за атопичен дерматит или каквито и да било дерматити, вярвайте ми, това винаги води до едно състояние, в което има дискомфорт, сърбежи, чесане по кожата, което няма как да не се отрази на съня. Така че здравословното състояние е първото нещо, върху което коментираме, което искам да си имаш в предвид. По отношение дефицити на майката по време на бременността. Тук, ако майката, ако ти си приемала достатъчно хранителни добавки, достатъчно разнообразна, пълноценна храна, свежа, такава, която да увеличи твоя тонус, твоите полезни вещества, които приемаш, със сигурност това ще даде един много добър старт на детето. И тук не говоря за тези синтетични добавки, а по-скоро за истински природни средства, които са типа клетъчно хранене, които повишават изключително много а, така, тонуса, понижават киселините и въобще дават добър старт на детето. Ако детето е недоносено, м, в общи линии с него работим, или поне аз работя с коригираната възраст. Като под недоносено, тук имам предвид, ако детето е родено по-рано от 37 седмица, гестационна седмица на бременността, тогава го третирам като недоносено и поне в първите му 6 месеца след раждането го работя с него, като вземам коригираната възраст. За дечицата, които са вече след 6 месец, е много важно да се отрази м, как наддава детето, как се развива като тегло, като растеж, като умения във всяко едно отношение и тогава преценяваме вече с коя възраст да работим. По отношение на нормите за възрастта на детето, разбира се, тук не може да очаквате дете на 6 месеца да няма, при всички положения да няма нощно кърмене или да няма нощно хранене. Да, абсолютно е реалистично някои деца да нямат такова нощно хранене, особено ако са на адаптирано мляко, но просто ако детето ви е на 1 година, абсолютно подкрепям да бъде махнато нощното хранене, ако детето надава добре. А ако детето не надава добре, разбира се, обсъждаме индивидуална стратегия. М, По отношение на моментите в растежни скокове. Растежните скокове, това са едни абсолютно нормални, обичайни, очаквани и задължителни моменти, в които детето като че ли
показва, че започва да прави някакво ново умение, започва да тренира новото умение и това са моменти, в които то мъничко забавя или спира да прави някои други дейности, които е правило и се съсредоточава върху новото нещо, новото умение, което му предстои, което е започнало да упражнява. Това обикновено са най-силните растежни скокове са в четвъртия месец, когато се сменя структурата на съня, става тази като на възрастните. Обикновено третия, четвъртия, петия месец зависи от детенцето и от неговия темперамент са първите моменти, в които детето започва да се обръща от гръб по корем, така че това също е много така силен момент в развитието, пропълзяването, изправенето, прохождането. Въобще това са моменти, в които не бива да ги възприемаме като растежни кризи, защото детето преминава така или иначе, научава се на нови неща и всъщност това са абсолютно нормални моменти в развитието на детето. И по-скоро би трябвало нас да ни притеснява, ако детето има забавене и то сериозно забавене от тези растежни скокове. И по отношение на забоникненето, отварям една много голяма скоба. Детенцето в първите между 2 до 3 години трябва да му израснат, да избият 20 млечни зъбчета, които при някои деца избиват много лесно, много неусетно. При други деца всичките са свързани с лека настинка, сопол, повишаване на температура, с много нервност, с много дискомфорт. При трети деца пък има зъбчета, които въобще не ги усещаме, като пробиват и като излезнат и чак когато се покажат над венеца, тогава ги забелязваме. Има такива, които пък въобще абсолютно много трудно излизат. Това е по отношение на реалистичните очаквания. Така, по отношение на нормите за сън. Тук съм ви дала едни норми, които са времето на будуване, времето за дневен сън, времето за нощен сън, сумарните времена за сън, броя дремки спрямо месеците, спрямо възрастта на детето. Ако не си направила скриншот, това е момента да го направиш, но ако не си успела да направиш, със сигурност а, тази информация ще я дам допълнително като отделен файл, за да можеш да се я свалиш в удобен формат за теб. По отношение на условията за сън. По отношение на условията за сън, 4 са важните параметъра, които е хубаво да бъдат следени. Най-вече температура между 18 и 20 градуса. Какво имам предвид тук? Тук имам предвид, че в помещението за сън, най-вече родителската спалня в първите месеци или детската стая са по-големите деца, които вече са отделени в отделна стая, е оптимално да бъде до 20 градуса. И да, знам, че някои от вас ще кажат, ама това е много студено, как на 18 градуса? Да, така. Това е подходящата температура. Ако на нас, като родители, като майки ни е хладно, е по-добре ние да се облечем с по-плътна дреха за сън или пък с по-дебела завивка, но оптималната температура за детето е тази. Колкото по-е ниска температурата, разбира се, нали, не вече под 18 градуса, толкова е по-пълноценен, по-спокоен и по-качествен нашия сън. Разбира се, в стаята, в която прекарвате деня си, в която детето играе, вашата дневна трапезария, хол или там както я наричате, е съвсем нормално да бъде по-висока температурата.
А, обичайно 22, 23, 24 градуса, а пък ако става въпрос за помещение, което е южно, бива огрявано през целия ден. Разбира се, е възможно тази стая да бъде и до 25 градуса, но а, това е мястото, в което детето играе, в което прекарвате будното време. Мястото, където спи, е оптимално да бъде с по-ниска температура. А, и още един аргумент. Когато ни стане твърде топло, когато е твърде горещо, твърде висока температурата, и ние като възрастни, но тук нали, в момента коментираме съня на децата, не става горещо, започваме да се будим, започваме да се въртим, да ни е топло, да изпитваме жажда и съответно детето ще се събуди, ще иска да пие вода, ще иска допълнително мляко, от което може би ще изпие само 30, 50, 60 мл или пък може и повече, ако е по-жадно, или пък ако е кърмено, ще има едни многобройни пробуждания през нощта, с които всъщност то ще си а, утолява жаждата заради това, че спи на твърде топло. По отношение на влажността, това, което искам да ти дам, оптималната влажност на помещението ни за съд е между 40 и 60%. И сега тук, ако нямаш устройство, с което да мериш, различен влагометър, термометър, термостанция, бих казала, че вече всяка машина за бял шум или музикална играчка има също такава опция да измери влажността. Просто можеш да забележиш сутрин, когато ти като майка се събудиш, дали носоглътката ти е суха, дали лигавицата на носа ти е суха. Ако ти усещаш такава сухота, по-такава трудност с преглъщането, абсолютно гарантирам, че и детето го усеща това по същия начин. Когато е твърде сух въздуха, както при високата температура, започваме да имаме нужда от допълнително наквасване на гърлото. Допълнителна вода, детето ще се буди малко повече, ще му е сухо нослето, ще има един дискомфорт в носа и това също ще причини допълнително пробуждане през нощта. По отношение на светлината. Ако детето спи в дневната през деня, говоря за по-малките деца, които спят повече от един сън и имат кратки дневни дремки, то тогава силно ти препоръчвам дори и за дневния сън да притъмняваш стаята, защото не напълно, нали, не е задължително напълно да бъде притъмнено. Срещала съм различни въпроси в времето от клиенти. Ама как то няма ли детето да започне да свикне, че само на тъмно се спи, навън в количката или в кола, ако го возя, то няма да иска да заспи. Не. Ако му е време за сън, е достатъчно мъничко да притъмните помещението, няма нужда да правите пълна тъмнина през деня. Идеята е то да получи едно усещане, като една добра асоциация и яснота, че когато ето мама затъмнява, значи е време вече да се успокояваме, нервната ми система и да се въведе плавно детето в съня. По отношение на тъмнината за вечерта. Тук силно препоръчвам, след като се направи рутината, напълно да бъде изгасено нощната лампа. Вярвам, че всяка една от нас ползва нощна лампа. Ако тази нощна лампа е с светлина, която е в бяло-синия спектър, това е стимулираща светлина, която активира нервната система и бих препоръчала или да бъде заменена с друга нощна лампа, или да намерите начин как да промените просто светлината да бъде в този топлия спектър. Жълто, червено, оранжева светлина. Съвсем лека, колкото да виждате какво се случва с детето. И когато то заспи, най-доброто е да бъде спряна изцяло светлината,
като това допълнително подпомага организма на детето да произвежда максималния мелатонин, който може. Мелатонина, както всички знаем, това е хормона на съня. За да го стимулираме, през деня детенцето има нужда да бъде разхождано или държано на светло, нали, разходка една-две на ден спрямо твоя ритъм, спрямо възможностите ти, за да събира витамин D, за да събира тези важни хормони. И така, по отношение на белия шум, въобще шумовете, децата в първите 2-3 месеца могат да спят в изключително шумна обстановка, могат буквално в заведение, в ресторант, навън, минавайки трафик, силен, мотори, автомобили, да не им пречат лаещи кучета, нервни съседи и така нататък. Повечето, които живеем в апартамент. Но след третия месец това много бързо и много рязко се променя. Затова най-лесният начин да осигурите една така добра среда е да ползвате бял шум. Като белия шум има вече доста информация в моите канали. Може да проверите какви са конкретните изисквания. Белия шум е нещо, което много, много помага да се оберат околните шумове от околната среда, което дава на детето м, абсолютно еднаква обстановка, абсолютно еднакви условия за сън, което му дава възможност то да си продължи съня, да има дълги дремки или спрямо нуждата, разбира се. Ако има нужда от дълга дремка, ако няма нужда, ще си направи кратката, но това няма да е причина белия шум, а по-скоро необходимостта от сън на детето. Но белия шум също често мами ми задават въпрос, това всъщност не е ли асоциация за сън? Да, момичета, това е асоциация за сън, но тя е слаба асоциация, която ни помага и във всеки един момент, когато поискаме тя да бъде премахната, може да бъде махната за 7, 8, 10 дена максимум. Моето препоръка и въобще съвет е да се ползва, дори детето да заспива само на бял шум. Знаете, че имате си така един джокер, който ви гарантира, че винаги ще спи детенцето, м, винаги ще спи добре. Така, това са моите контакти. Ако А, не сте последвали все още моите канали в Facebook, в Instagram, страницата ми. Моля ви да го направите. Абсолютно всеки ден правя различни публикации за различни ситуации, с различни съвети и насоки за различни възрастови групи деца. Така че ще се радвам, ако ме последвате и бъдете активни и ангажирани със съдържанието, като ми помагате да го разширявам. По отношение на тази първа кратка лекция, ако имаш въпрос, може да зададеш своя въпрос по отношение на реалистичните очаквания или по някои от условията за сън. И като финал да затворя тази лекция, искам да ти дам един бонус съвет, с който работя така винаги на моите платени консултации. Ако детето ти заспива върху теб, до теб, заспива в люлката, шезлонга, количката или върху таткото, или по някакъв начин, който искаш да бъде променен след това, искаш да го преместиш в кошарата му, в леглото му и в некстоми кошарата и така нататък, но това не ти се получава. Абсолютно те разбирам и това е напълно нормално да не ти се получава, защото детето има нужда да заспи и да се събуди при едни и същи условия за сън. Тоест,
Ако заспи върху теб, говоря за бебчета в първите 3 месеца, защото има и такива спрямо вашите отговори на анкетата. Ако заспи върху теб, нека да си направи една кратка дрямка върху теб, 30, 40, 50 минутна, или пък използвай топончино, за да го преместиш в неговото легалце. Ако детето е по-голямо и вече заспива до теб, нали, по-големите дечица над 4-5 месеца рядко заспиват върху нас. Много, ако детето заспива на леглото до теб, допряно до теб, кърмейки го или просто гушното в теб, нека също да си направи тази кратка дрямка в теб. Пък, ако искаш детето да спи целия си сън в своята кошара, независимо дали е на 5, 10 или 20 месеца, то тогава е необходимо първо да коригираш режима и второ, след като детето вече има съвсем добър, ясен, твърд режим, подходящ за него, за неговата индивидуална норма, тогава можеш да м, преминеш към приучаване към самостоятелно заспиване в кошарата. И така, това беше за днес. Очаквам те и утре, когато ще обсъждаме следващата тема. До скоро!